Борбата е безмилостна и жестока. Борбата е безмилостна и жестока. Това е Мастер Бластър. Скука Камагацу 032. Под прякор 9-ката. Повод 12. Хирошима. Борчета. И един кибик от десно. Мене предвид, че имам минута и 50 вате. Ако не го извадиш до минута и 50, всичко е свирено. Трябва да си вземе един апарат да маба майката. И нов световен рекорд. Владо Шлайфа под прякор 032-ката. Да. Мета въдицата и му кълве в този момент. Това се казва Новобранец късметлия. Новобранец късметлия. Той е доста по-голем. Я го и... Шаро. Зис, че мирен. Да е, бе, твоята мама да е. Мирен. Как е ушит? Гледай. Снимайте ми как е ушит. Точно, гледай. Гледай, бате. Крум, виж. Крумка, гледай, учителю. Учи се вече, учителю, мили. Бате, в страничния джоб тия отвътре, които са. Ще ти свърши паметта пак. И тя свърши, аз имам 15-16 секунди. Ево къв тук е вак.